През деня съм Маринет. Обикновено момиче с нормален живот. Но има нещо, което никой не знае за мен, защото имам тайна. Ето ги тя, тук с сега, калината и кооперата. Ето ги тя с чудеса, силата в тях е тъй добра. Ето ги тя. Мега чудесата на Калинката и черния котарак. Мехуреният. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Честит рожден ден, Ейдриан! Честит рожден ден, Ейдриан! О, Плак! Разкарай това гадно парче каменберото! Маринет, почисти си стаята след училище. Мамо, петък е и вече съм планирала среща с Аля. Добре, аз ще я почистя, но не ми се сърди, ако попадна на личните ти вещи, като имейли, дневника ти. Добре де, ще го направя. Чудесен ден, мила. Честит рожден ден, така де. Чудесен ден. Графика ти, Ейдриан. Благодаря, Натали. Ей, баща ми отговори ли ти относно партито ми? Не смята, че е добра идея. Да, разбира се. Честит рожден ден, Ейдриан. Братле, сериозно ли? Защо баща ти е толкова скучен? Спомня ли си времето, когато е бил млад и е искал да купонясва? Не, сигурен съм, че и тогава е бил скучен. Поне опитах. Но това е рожденият ти ден, приятел, настоявай! Ще се справиш, ти можеш. Ще се справя, аз мога. Знаеш ли какво? Ще отида да си полафя с татенцето. Не си губи времето. Нищо няма да се промени. Не мога. Не ще отидеш. Цяла сутрин се притесняваш. Сега е момента. Здравей. Здравей. Чакай, наистина ли виждам това, което си мисля? Нима Ейдриан има рожден ден? За всичко ли трябва да мисля? Сериозно, бива ли те в нещо? Аз исках да подарък ти направих. Така да ти подаря подаръка, който ти направих. Разкарай се! Честит рожден ден, Ейдриан! Да, благодаря, Кло. Опаче. Получи ли подаръка ми? Не. Какво? О, тези куриери! Сигурно е бил толкова тежък, че са повикали още един за помощ. Тези слабаци! Ще го получиш до вечера! Отивай там. Не бъди ме кошава. Тръгвай. Какво му взе? Аз нищо. Ти ще му вземеш. И гледай да е страхотно. Тръгвай веднага. Хайде, ще се справиш. Ще тръгвам. Фотосесия. Защо просто не мисля каквото казвам? Не казваш каквото мислиш? Именно. Изглежда, че имам да уредя някои въпроси с бащата на Ейдриан. Тази поща не се отваря. Звънни на звънеца. Шегуваш ли се? Ами ако Ейдриан се покаже... Да? Здравейте, аз съм съученичка на Ейдриан и... казах ли го вече? Слушайте го в кутията. Благодаря. Дано да му хареса. Надписа картичката, нали? Момиче. Кой беше това, Натали? Приятелка на Ейдриан остави подарък за рождения му ден. А ти купи ли му подарък от мое име? Вие не ме помолихте? Разбира се, че те помолих. Да, господин Агрест, ще се погрижа. Чудесно. Да. Здравейте! След малко ще дойде. Ейдриан не си е вкъщи. Исках да видя теб, за сър. Мен?
Да, точно така. Виж, знам, че не искаш Ейдриан да прави парти, но има рожден ден, братле. Така да е, сър. Само това иска. Не, категоричен съм. Това е гадно! Изкарва отлични оценки, винаги прави каквото му кажете. Фотосесии, фехтовка, китайски, пияно. Нино, ти си тук? Винаги за най-добрия ми приятел. Покажи, че си готин, брат. Така да е, сър. Моля! Забрави, Нино, наистина всичко е наред. Слушай, младежо, аз решавам кое е добро за сина ми. Всъщност, реших, че му влияеш зле и вече не си добре дошъл в дома ми. Напусни веднага. Татко, Нино се опитва да направи нещо готино за мен. Довиждане. Нино, чакай! Извинявай, баща ми е много стриктен. По-добре да не му се пречкаме. Не е честно, Ейдриан. Гадно е. Не е готино. Благодаря ти, Нино. Татко, моля те. Не е време за игри, имаш задачи. Възрастните винаги развалят всичко. Отчаяно иска да помогне, но е безсилен. Колко разочароващо. Не след дълго това ще се превърне в гняв. Отлети, моя малка Акума, и го направи зъл. Хълкмот е моето име, а твоето сега е Мехуреният. Ще ти помогна да се справиш с ужасните възрастни, а в замяна ще ми донесеш нещо от калинката и черният котарак. Да, Хълкмот. Без повече възрастни означава свобода. Това е толкова яко. Върховно! Отлично! Ейдриан вече трябваше да е отворил подаръка. Какво каза, скъпа? Нямам търпение да се върна обратно в училище. Незабавно трябва да намеря новия злодей. Тики, ти си! А сега време за парти! Ей, днес имате късмет, малки приятели! Вашите си взимат почивен ден, затова се забавлявайте! Без задачи, домашни и заяждане! Само забавление! Това е подаръкът на Мехурения за вас! Спокойно, родителите ви ще се върнат. Обещавам. През това време ти ги наглеждай. Давай, Чилинке! Еха, какъв невероятен празничен обяд. Ура! Натали? Татко? Хей, рожденнико! Познай! Татко го няма! Докато котката я няма, мишките танцуват! Нино? Мехурения ти е довел всички дружки с едно страхотно предложение за празнуване! Нека да започваме купона! Хайде, приятели! Довел съм ви да купонязвате! Затова танцувайте! Или ще отидете при родителите си в небето! Скоро калинката и черният котарак ще се появят, за да посрещнат смъртта си. Какъв ти е проблемът? Спокойно. Получи партито, което искаше.
Но Нино е преобразен. Трябва да му помогна. Може да нямаш още един шанс. Хайде, нека се позабавляваме, докато баща ти го няма. После ще спасим Нино, ще хванем Акума и всичко ще е наред. Добре, прав си. Това ще бъде първият ми ден, в който ще правя каквото аз искам. Бъди готов, мехурения. Да! Ей, страхотно парти! Предполагам, това ми е първото. Ще поръчам бавен танц. Не е ли още малко рано за това? За Ейдриан неговият първи бавен танц. О, опуска, момиче! Само аз ли смятам, че всички изглеждат странно? Забрави за тях да танцуваме. Отпусни се. Това не може да се случва! Късметлийски талисман! Плоча? Брат, кой ми прекъсна микса? Искрена ваша! Да! По-добре да бягам преди да се преобразя. Преобразяване! Беше спешно! Ако под спешно имаш предвид ревност, знаеш ли, че няколко минути след като ползваш талисмана... Се преобразявам, знам, но мехурения няма да ходи никъде. Имаме време да ти намерим храна и да те заредим. После наистина ще го победя, обещавам. Да намерим място, където да се преобразя бързо. Къде се губиш, момиче? Притесних се, че нещо ти се е случило. Аз също. Сигурна съм, че Калинката и черният котарак ще ни спасят скоро. Те няма да ни изоставят. Ела с мен, имам нещо за теб. Първо трябва да свърша нещо. За Ейдриан е... Добре. Маринет! Мехуреният! Добре, секунда. Виж, сега можеш да надпишеш подаръка. Да. Ей, ти! Защо не се забавляваш? Не ти влиза в работата. Тогава ще направя така, че да ми влиза. Собич, Маринет. Готово. Така, готови сме. Маскирам те, Маринет. Не мога сега, Але е тук. Какво каза? Отивай, ще се срещнем на двора. О, не! Беше права, Тики, не биваше да се бавя толкова. Ей, Париж, как сте? Калинка? Съжалявам, мехурения, партито свърши. Защо все разваляш всичко? Защото накара възрастните да изчезнат. И правиш това с всеки, който не се забавлява. Няма да развалиш моето парти! Мисля, че бях пълен идиот. Плак! Извади ногтите!
Явно идвам точно на време. Всичко е под контрол. Но благодаря. Донеси ми чудотворците им. Искам тези сили. Сега! Дайте ми чудотворците си, преди да ви задуша! Мечтай си, мехуриния. Развалихте цялото парти, точно като възрастните! Децата имат нужда от родители. Грешка! Нуждаят се от свобода и забавление! Нека се отпуснем и се забавляваме! Големите само командват! Но родителите пазят децата, грижат се за тях и ги обичат. Повечето да, както и да е. Върни родителите обратно! Не, никога! Знаете ли, след като ви пука толкова за родителите, защо не полетите малко заедно с тях? Какво си мислиш, че правиш, мехуреният? Трябва да вземеш техните чудотворци. Време за катаклизъм. Не можеш ли да го кажеш малко по-рано? Не можем да останем заедно в балона за винаги. Катаклизъм! Трябваше ли да гледаме дали ще паднеш на крака? Не, мерси! Дай ми опора! Там! Готово! Дръж се! Добре, че не ме е страх от високо. Трябва да вземем мехурения меч. Там сигурно е Акума. По-добре е да побързаме. Къде са всички? Елате тук да куполясвате! Съжалявам, че ти спуках балона. Калинка! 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 Никой не иска да се забавлява с теб, мехурения. Какво ви става, бе, хора? Защо сте толкова скучни? Космосът е следващата спирка на вашите хора и никога няма да се върнат! Ще се преобразя скоро! Побързай! Късметлийски талисман! И това как ще ни помогне? Не ме оцели! Само това не можеш! Сетих се! Котарако, прикривай ме! Продължавай! Разкарай се, зло насекомо! Без повече злини, малка Акума! Да те освободим от злото! Хванах те! Чао, чао, пеперутки! Чудотворна Калинка! Брат... Успяхме! Не можеш да бягаш вечно, Калинке. Когато те хвана, ще те размажа, ще унищожа и двама ви! Натали, синът ми хареса ли си подаръка? Всъщност... Так му щях да проверя, сър. Чудесно. Подарък от баща ти за рождения ти ден. Благодаря. Така де, предай благодарности на баща ми от мен.
Как така няма да дойде до седмица? Нямаше на кого да го доставят. И какво? Това е нелепо, абсолютно нелепо. Така и се пада на Клоуи. Здравейте, момичета! Ей, това е шалът ми! Той носи шала ми! Здравей, приятел! Ей, готин шал, Ейдриан. Направо уникален. Да, можете ли да повярвате, че баща ми го подари? Готин шал! А до сега само ми подаряваше грозни химикалки. Леле, явно някой се е променил. Възрастните понякога могат да бъдат и готини. Говорейки за възрастни, знам, че баща ми каза, че ми влияе зле, но... Всичко е наред, Ейдриан, спокойно! Дружки сме! Завинаги! Кажи му, че ти си тази, която му изплете шала. Но изглежда щастливче от баща му. Не искам да го разстройвам. О, Маринет! Ти си страхотна, нали го знаеш? И някой ден Ейдриан също ще го разбере. Обещавам. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков.